А сега ЦСКА и Левски стъпват на националния стадион Васил Левски с мечтата и амбициите да победят големия съперник. Мариан Гребенчарски е човека, който превежда двата отбора от тунела към националния стадион Васил Левски и терена в центъра на столицата. Млад съдия получи наряд за това да ръководи дербито между червени и сини. Изобщо по този път е тръгнала съдийската професия в България. От известно време насам най-важните мачове се поверяват на млади арбитри. Такива, които те първа градят своята репутация в родния футбол, но най-важното, както винаги, е не кой свири матча, а какво ще направят 22-мата герои на игрището и кой от тях ще се превърне в легендарна фигура за червените или пък за сините привърженици. Фьодор Лопухов застава на вратата на ЦСКА. В отбрана са Пастор, Иванов, Родригес и Мартино. Макс Ебонг редом до Джеймс Ето и Петко Панайотов в центъра на терена, а победата да бъде извоювана по честен и справедлив начин. Светослав Вуцов е на вратата за сините. 4 като профи от централни бранители в 11-торката на Хулио Веласкес. Кои ще бъдат хората, които да решат матча? Матч между ЦСКА и Левски в центъра на столицата. Насладете му се! Пас към вътрешността на игрището за Крамбурас. Стипе Вуликич излязва много напред. Добра визия към Костадинов. Костадинов стреля покрай вратата на Лопухов. Изпълнение от синия капитан, но със сигурност добра визия и опасно покрай Лопухов. Няма как да знаем със сигурност, щеше ли да се намеси Стипе Вуликич. И той от групата, които дебютират днес в големия матч в българския футбол. Джеймс Ето. Хабен Брахими го подкрепя. Топката е в краката на Брахими, чието изпълнение. Джеймс Ето също стана изключен от ситуацията. Край на първото по време без добавено такова от Мариан Гребенчарски. Поне според нашия часовник 20 секунди футбол още трябваше да има от първото по време, но и в битките, които имат в първенството. Битки, които ще прехвърлим и в плейофите през следващите няколко седмици. Тук една много важна новина или по-скоро информация, че в петък ще бъде изтеглен жребия за плейофите, тъй като и този корнер, всички от началото на матча бяха изпълнени от Бава. Тази бомба падна точно до него. Шанс за Георги Костадинов с глава. Реализирали победния гол в Стара Загора също Берое и дори отнема топката. Какъв ще бъде прехода на ЦСКА в следващите секунди е много определящо. Убиващите се отборници в Ботев Пловдив. Джеймс Ето и Брахими комбинират. Брахими влиза навътре. Стреля Брахими и спасяване на Вуцов. Много изстрела на Брахими с левия крак. Нямаше перфектната видимост Светослав Вуцов, но сякаш имаше перфектната позиция. Сините с типичен централен нападател, поне за следващите минути. Родения в Меделин, 26 годишен колумбиец, висок 190 см. Общо в ФБ лига с 6 гола през този сезон. Отиде сега Любослав Любомиров при Янев, за да го предупреди да не излиза от техническата зона. Евертон Бала, хубаво изпълнение на Бала, Макун, спасяване, Перея, Левски вкарва! Синя еуфория в Бъйва, Левски е напред, Хуан Перея се разписва също от ЦСКА за втори път от началото на този сезон. Перник, Хуан Перея с втори гол срещу ЦСКА на националния стадион Васил Левски. Ето и отново позицията на Перея. Кристиан Макун, който вкара от корнер срещу ЦСКА за победата с 1-0 през миналия сезон. Първият матч между двата отбора отново беше в добра ситуация. Лопухов спаси, но реакцията на хората без топка беше по-добра на тези в синьо. Хуан Перея с добавката и 1-0 за Левски в дербито. Много труден изстрел за Кристиан Макун. Едва стигна до топката венецуелеца. Но отправи точен изстрел. Изстрел, който принуди Лопухов да няма възможност да избира на къде да избие. Първична реакция от беларусина, изби в краката на Перея. Моментална реакция от Христо Янев. Излиза Анжело Мартино. Дали заради картона, дали заради нещо друго. В игра Леандро Годой. Към близката греда Радислав Кирилов праща топката назад. Лопухов е там, възможност за червените. Шанс за ЦСКА, гол! 94-та минута ЦСКА изравнява.
Някъде в единоборството, за да не може и бай Добри да повярва, се появи Фьодор Лопухов. Алеандро Годой вкарва на Левски за четвърти пореден път в дербито. Късната драма е тази, която праща екстаза в червено или в синьо по трибуните. Изключителна еуфория в секторите Г и А. ЦСКА изравнява в 94-та минута. Какво направи Фьодор Лопухов е въпрос, който червените привърженици си задават и откъде изобщо се появи, за да бъде част от ситуацията пред вратата на Левски. Първи гол за Алеандро Годой срещу Левски в дербито. Джеймс Ето изпълни. Вижте работата на Лопухов. Той игра с топката. Да, това няма да бъде асистенция. Пред Лудогорец, прощавайте. Край на двубоя.